Добре. Аз разбрах много добре с какво се занимава този човек. А вие? Ама вие си мислихте, че е само това? Разбрахме как да препоръчваме този човек. Но защо той? Какво стои зад готовото видео? Абе ти луд ли си? Да занимаваме хората с неща, които грам не ги интересуват. Как ще не ги интересуват? Защо да изберат точно теб? Как го правите? Кое? Ами, разкажи ми как се случва един процес на заснемане. Ами добре. Какво те интересува? Какво не вижда клиента при заснемане и изобщо при целия процес? Ама ние преди да достигнем до самото заснемане е свършена 80% от работата. В смисъл? Така. Най-важните неща за един клип или видео за мен са 5. На първо място са актьорите или хората, които застават пред камера. Защо? Можеш да си подредил всичко по най-добрия начин, но актьора да ти опропасти всичко. Ето пример. Ако тези актьори не бяха облечени като полицаи, се губи истинността на сцената. Добре, какво е второто? Звукът. За всяка реклама, филм, корпоративно видео или дори рил, ако искаш, звукът е много важен, защото хората могат да гледат лоша картина с добър звук, но не е хубава картина с лош звук. Не се бях замислил, имаш право. Третото нещо, което е от изключително значение, е светлината. Чрез нея киното изглежда кино. Как киното изглежда кино? Какво означава това? Ами виж. Създава атмосфера, настроение, насочва вниманието на зрителя, моделира пространствата и формата, защото повярвай ми, чрез осветление можем да направим едно малко помещение по-голямо, както и обратното. С две думи, осветлението е четката, с която киното рисува емоции, напрежение и смисъл. Ама ти май бая знаеш за осветлението. Тук стигаме до четвърта точка, защото от нея знам толкова за осветлението. А именно екипа. С правилния екип всичко е възможно. Добре, а последната точка коя е? Ами последната точка за мен е най-важна, а именно подготовката. И какво толкова? Събирате се, смеете се малко и за 5 минути им казваш кой какво трябва да прави и това е. Ами ако така процедираш в твоя бизнес, супер, но за направата на един клип ни отнема поне 14 дни подготовка. Какви път толкова правите 14 дни? Първо се започва от идеята. Какво точно ще се снима? Как ще се снима и най-важното е защо ще се снима. Когато се изчисти концепцията, се започва събиране на екип и кастинг за актьори, след което с оператора правим сториборд. Какво? Сториборд. Това пък какво е? Ами това е всеки един кадър нарисуван или заснет по по-прост начин преди всеки клип, за да може после оператора да обясни на осветителя какво точно осветление да нареди, а режисьора да обясни на актьорите какво точно се изисква от тях за дадения кадър. На сториборда има кой кадър, как се заснема, защо се снима, колко кадъра в секунда. Общо взето пише абсолютно всичко там. Вау! Това е доста трудоемко. А докато ние правим сториборда, има един човек от екипа, който се нарича продуцент. Той прави графика, кога да дойдат хората. Той организира целият екип, кога да бъде на снимащата площадка. Той организира всички прищявки на режисьора, събира техника, която му е казана и отговаря всеки човек да бъде нахранен и доволен на снимащата площадка. Ма това е доста работа. Да, доста работа е. А след като приключим с сториборда, ние избираме техника, с която ще бъде заснет самия процес. А добре, защо има различна техника за всеки проект? Не може ли всичко да се снима с една камера? Ами защото всеки един проект е строго индивидуален. Ако искаш да снимаш екшън музикален клип, избираш една камера.
Ако искаш мотивационно корпоративно видео, е съвсем различна техника. Добре, ама това изглежда доста скъпо. Най-важното нещо за нас не са парите, а качеството. И не си мисли, че колкото повече пари се дават за даден проект, толкова повече взимам аз. Не. Тези пари отиват за екип, реквизит, актьори, техника, локации и така нататък. Защото един велик човек е казал, когато клиента забрави за цената, качеството се помни дълго. Доста си прав и доста добре казано. А кой го е казал това? Аз.